Много ти си крив и ще ти направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте, дами и господа, това е Age of Empires 3 с мен и Immortal. Ало? Чакай малко. Фу? Кво се прави тук, бе? Не знаеш ли, бе, сериозно ли? Не знам. Омага, убих си добитъка. Уби, имаш материал, събери го, то ти дава по там. Чакай малко, е Options Ship. Ало, да! Да, това е Age of Empires 3. A sound. Аз съм то зеления. А Immortal е то синия. Ба та количка. Какво да го... О май га. Добре. Така, ти, жено, отидеш за камъри. Другите... Лати тук, къйши тук. Не бе, давай, да, така, така. Някой нещо ми праща... Разпаковайте, а така. Буф, буф, едба си майката. Къй тренинг пост. Ще видим, какво пръщи. Тренинг пост ще правя. Е, тренинг пост okay. Беше, бе. Съм го забравил, а ето, трейдинг пост. Е, бе. Добре. Това тук е добре. А, това тук... Какво се прави това тук? Откраднах ти трейдинг пост, сори. Е, къйш. И дори не знаеш кой е. Това, бе, кой това са? Кое? Тренинг пост, добре. Добре, окей. Трябва още храна, майка ми дева. Това ли беше? Е, то си е пратил пайраса и аз си бай майката, гей. Майка ти майка да умре. Циганин мръсен. Е, би си майката, ей. Ало! Болък. Моето куче го защити. Циганин мръсен. Ама чупи го. Трябва веднага барака си направят. Добре, една пача от тия моите ще стои. Какво правя са? Какво е са това? Аз къде са ми ресурсите на мен? Добре. Kill XP 40. Строй бе мръсно копале бе. Строй бе букул бе, строй бе майка ти да... То какво прави на него в това бе бат? Сега ще решим убия... Аз си построих са къща. То виж го къде си служил владетел бе, какво прави с него? Фриромва се циганина. Сега ще ми лапаш букук. Тук има риба. Какво правиш, бе, лайно? Майка ти. Лайно. Ели, сега ще му еба майката, аз ти казвам. Тук ще направя 5 войника, няколко войника само, колкото да му строша главата само. Ще ви топе, раз дойде да ми открадне това. Ах ти букук. А как да лова риба аз? Е, тук не можеш да ловиш риба, но... Виждаш ли някъде да има вода? Да. Къде? Омага, има вода. А, има бе, копеле, бати мръсното копеле. Ами, то няма много такова тук. Колкото гледам, така има патица само. Май няма риба, не съм сигурен. Ай, по-бързо. Ако мога си направиш пристанище в някаква локва, бак. Шалът ти е. Ами аз си направих малко войска, колкото да убия тоя педерас, ако ми дове. Пристанище в локва. Окей, това ми дава експи. Оу, ще си направя една войска бързо. Бърза войска, добре, бърза войска, бърза! Жилото има, там е тия знаменцето, цъкни на него и там може да вземеш такива. Безплатни работи. А, да, бе, верно. Ако кой е левел си, колко ти пише от ляво, от ясно на знаменце? Къде е знаменцето? Там ето ти е над храната и това имаш едно знаменце. Втори. Е, значи може вземеш, значи там цъкни на знаменцето и може вземеш две неща, примерно... избираш си кои неща си вземеш. Да, бе, аз съм играл тази игра, ама съм я забрал, играл съм я сигурно, като съм бил на 3. Не, тогава съм не е бил излезал. Искам това и искам и 8 войник, ай. Добре, връщаме се в селото, добре. Така е малка войска, много малка, ама все пак. Този клип не знам колко ще е дълъг. Такой тата, май, не. Значи, установих, че на човек му се по... Осинових ли? Установих, че на човек му се полага само по едно дърво. А, не. Добре, аз имам вече малка войска. Виж ми я. Ме не ми пратих 8 войника. Ме малко ми пратих. Ало, че аз ще си дигна. Вземи си сега, че какво е. Форт, има едно форт.
Виж ги там тия картичките, дето си ги взимаш за войниците. Си вземи едно форт, това е такава. Ще виж, приносим замък. Какво си взема форт ли? Какво е това? Да, форт. Е, просто си го вземи, ще разбереш, бъде. Ма какво е това на море, бъде? Ще видиш. Ма къде е? Там, дето са ти картичките, дето ти е до знаменцето, нещата, дето си ги взимаш от знаменцето. Като ти даде едно, като дигнеш левел, си го вземи това. Всеки път, като дигаш левел, имаш право да си избереш едно такова. Добре, форт нямам аз. Имаш. То е най-отдясно на третото реч. Ага, форт. Имам едно такова, да. Това ти е нещо като... Ще виж, там си най-добрите войници под май. Е, винаги ли да си взем такова? Е, зависи. А, фалкомет? Кое? Това до него дете. Това до него Two Organ Guns и кое? Фалконет. Фалконет, какво е това, бе? Аз не виждам такова. Фалконет има едно такова. Ти си на друга раса, това е за това така сигурно. Не знам, аз нямам такова. Аз имам Two Organ Guns, това е такова, дето изстрелва. Вероятно. Това е някакво такова, дето пострелва, предполагам. Еми, такова ще взема едно, да. Не. Ама аз нямам такива, вейло, майко. Не си трябва, спокойно. Леле, майко, дойде ми войската. Ела да ми виж войската вече. Я да видя войската. О, вече, оле, гледай какво става. Е, това си го построи някъде. По-напред на мапа го построи. Ема, остави го, нека. Нека си тук. Тук ще апдейтне това. Не, нещо не мога. What? Преносим замък. Да, преносим замък е това. Ма само веднъж мога го построиш. И къде ще го строя това? Еми някъде по-напред и там построяваш го и си пускаш войниците от това. Добре, къде да го построя, къде? А, да стига, бе, бате, какви си тия песни, бе, ба? Е, следвам, че е. Рич, които ти Immortal Edition. Ето ги селените, къде са отишли, бе, аз се чудо, какво става с тях. Така, дами и господа, Immortal го няма. Но това е много значение, защото аз си построя този замък, както виждате. Олеле! Какво да си пусна? Това ще ми дойде добре. Ще някои селяни. Ето те. Нищо, ето и тебе. Сега, ето, имам да апдейт на влакчето. То накрая се апдейтва на влакче това. И се движи много бързо и сега примерно ще избереме да ни дава храна, защото аз нямам храна. И ще ми дава така храна постоянно всеки път. Знаеш, какво си взех? Ладвиш. Леса. А, знам го това. Леса, само. Цък. Да, знам. Това е много брутално за сваляне на сгре. И стреля. Аз е за такива ти говорех, че един фър си беше взел такива 9 и ме бава майката. Верно ли, бе? Аз ще взем постоянно. А, също са много мощни тия... Two Organ Guns за сваляне на сгради. Ле, то ми нападна в... Ей, бати гея, бе! Идвам. Е, помагай, ела, то ми изби селото, бе, копа, бе. Чакай, идвам. Ще ева майката, бе. Гей, мръсен до мутро. Чупи го двое, брат. Не мога, бат. Е, това ще го убия, ма. Баси майка, то ще му убие, копа, бе. Не, идвам. Е, аз ако дойда, бе. Побързо. Ле, ще го убия, уби го, бе, късно. Идва. Е, да ти много, много бързо дойде, бе. Не, бе, спокойно не се пресе. Какво направят? Знаеш какво, чекай, аз мисля, че имаш един бък тук. Леко бързо. Нямай отгоре ме ще дойде някакъв бот, или не?
Е, имаш такова на тебе, завладей го, построй си трейдинг пост. Че, може да света, не мога. Добре, че това не беше Warcraft. Едно такова с някакви индиански племена. Точно над това. Е, степам. Построй там трейдинг пост. Ама трябва да се сблъскали ли? Не, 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 с такъв вириджър. Това че да вие на тренинг. Това копале ми изби всичките мръсни гелове. Плантацията, между другото, ако не знаете, тя дава злато, което е страхотно. Това е сигурно най-якото нещо. Абе, ти що си пратил владетела при мене, бе, бат? Кой владетел? Е, владетелът, и виж, че имаш владетел в моята база. А, останал е там. Що си го пратил него там? Ти видят никакви пераччети, бе, това ме пласти. Чакай да се върнем това път. Още. Ей, още един вилиджър ми трябва, бат. Между другото, много важно да имате доста вилиджери, които да вижда. Виж го това, виж това как разузна. Кой? Това ти ли го отправиш? Не, това е тоя буков, праща ми още армия, сега ще ме ебам майката. Ма не, това не аз го наприх. Не, не, бързо помагай, копеле. Още армия ли ти праща? Да, бе, и то другия ми праща армия, не то. Бат ти гея, бе. Ебах майката, бат. Това не, това е някакви... Не знам, кога. Това е бот, бе, бот ми го прати това, виж, че е бот, бе. Аз му струш... Друг е въпрос, че му струши главата от бой. Оф, армията, ца, какво да прата армия? Ва, при тебе ли да стои или при мене? Е, при тебе си е построй, за какво ми е при мене армията ти? Твоята армия при мене, за какво ми? Аз тук си обграда това. Знаеш какво? Откъде ти пращат армия? В смисъл? Чакай, чакай, чакай. Още вилиджери ми трябва да ги напълна тия глупост тук. Аз тук сега строя стена, ако виждаш. Виж? Да. Няма просто така модан на това копале да ми влезе в базата. Ще направя някаква качествена стена. Ето до... до ето... Така... хирургически. До тук. Тук си направя една порта. Това вече е порта. Готово. Гледай го още войска прати, бе! Е, бати наглия, бе, бат. Гледай го, пак ми го пожари. Постоянно трябва да се занимавам да му изнасям тъпите войници. Те са някакви смешни, бат. Не, че са някакви силни. Той само ме дразни, така да ми убия вилиджерите. Ги праща. Няма страшно. Аре, гей. Аре, бе, майка ти, дева, перас, шибан. Това малко войска вътре в селото, че да не ми се занимава с глупости почина. Но то само... На тебе ти трябва да се строиш друго войска, освен тази ти праща това, като дигаш лева лева. Ами в принцип е това дето е замък, а само там между другото съм слагал войници. Те, мисля, от замъка са най-силните войници деца вътре. Така че то друго реално не ти трябва. Ще се взема тук да направя. Аз си правя империя от драгон. И аз мисля, че ги правя също, не съм сигурен. Ого, армията е тук, бъд. А тук като го заграда, ще ми влиза през хуя. Един какво ще направи? Ще построя... Не знам къде ми е другата армия обаче. Ще построя насекъде кули, бате, ще го удвоя, ако трябва тази стена и ще ми духа, бате. Къде ми е другата армия, бате? Едната ти е при мене. Верно? Имаш малко войници при мен. Ма седи, ако искаш да са там, в смисъл да дигат XP, ако доле него. Да, спокойно, там са. Аз виках е тя тук да ти ги пратят. Седо, те нека си стоят тук. Добре, че е сега да взема още някакви... Е тук... Не такива... Някакви с тия... Мортарс... Мортарс... Да. Тия дето пускат бомби ли бяха? Еми, че си взема две.
Ма дето пускат бомби ли са или? Майде. Окей. Те тука пичове трябват за желязо. За желязо. За желязо кай. Желязо, желязо. Тататат ми тата. Как гледам горе-долу равно да ги разпределят. Напри си една плантация, една ферма, бати, това е. Аз си направя още една също, като се замисля. Беше един работник. Къде има? Има ли работник тук? Не имам работници. Да. Ще построя по-още една. На мен всичко ми е в конници в момента, бати. Няма, да я стоя, ще нещо направя. И тук ще направя кули за стреляне, че. И ще сложа едното да ми защитава, ама не. Откъде мога да ми дойдат? Отгоре ли трябва ми дойдат? Дали? Отгоре. Ами, не знам, бат. Отгоре трябва ми дойдат, няма отдолу къде да ми дойдат. Да ви си, значи, да, отдолу няма също как. Виж аз как хубаво съм се заградил, човек. Само да ми дойдат, че им строша газа, бат. Ще им цепна сливата, бат. Знаеш какво? Не знам с кой си имат работа. Ще ти ги пратя тия двамата при тебе. Ей, виж, завладяли са другите трейдинг постове тия гейлове. Леле, аз ще пратя армия да им убият трейдинг постовете, няма така стане. Да построя още едно такова тук. Още 5 такива и съм готов. Виж ми стената, бе. Имортал. Експлозив това ти ли? Е, добре, как се вземат 9 такива фалконетчета? Ами... Те са, това апдейтва ли се сградата? Коя, ние сме го пуснали така, че беше да апдейтнат. А, да, да, да. Мисля, защото иначе ще много тъпо се развиваме чак от началото, от много време. Добре, преди един тук ми пусна за разузнаване, знаеш, аз какво ще направя? Ехе! При тебе пускат още такива, да знаеш. Спокова, аз имам малко войска. А, малко, само ще им влезеш и ми еба майката. Аре, баба и ми майката тук. Само ще изчакам, те ще ми влезат през това. През отвореното място. Ще ги изненадам. Ще има да духа. Гей, бап! Гей, за какво става въпрос? Е, това обожавам в Age of Empires. Гей, ги тръгва да ми праша да ми изнесуват вилиджерите. Няма стане. Изнесуват. Няма стане, бе, гей. Умри, бе. Духай ми оная работа. Смешници. Кое? Направо ги издухахме, бате. Видели ли какво им наприхме? Леле, тука ще ни пратят още копелета, бе. Бати бастуните. Окей, така. Какви са те индианци, дет мога ги тренирам тук? Да, те са индианци. Това ви е бах майката, бе. Виж, кой направи? Направи ги за една стотинка и половина. Да те идвам ли с моята войска, защото гледам как ги направи. Направо ги насрах, бе. Идвам, бе. Чай ми изнеса лагуната. Къде носи лагуната с него, е бати букука? Аз ще малко да разуча с моята войска. Е бати бълъка, бе. Не, знаеш какво? Ще остава тук тая войска. При тебе. И ще пратя един конник да разучава. Аз тук ще направя много кули да ме таковат. Да ме пазят, защото ски какво става.
през една секунда да, атаки има. Умре околник, ето. Не, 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 не. Криго. Дай, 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 дай. Ти да разучам. Аз на всеки ход ще си сложа малко войници. Така. Е, аз не накупиш. Къде? Да разучам. Че аз за... Аз трябва да си направя къщички след малко, че такова. Ай, тук си. Стоим няколко. Оф, не мога се разправя с тя. Къде ли са тия? Шум ти... Тук. Охо, майка ми мръсна. Бери, бери тук, бързо. Я. Те са слаби тия, бе, бата. Ти шо не ги духаш, да ти са маниконници? Пратим, защити ме. Чакай, стой. Подим духам, брат, аз твоята, моята армия пратих пред тебе. Тук ще, ще си върна армия. Бах майката, бата, чакай. Идам, тия жълтите ли, бе? Да. Хааа, това са два обвиника, бе! Ти базикай си прави с мене, бе, бата. Ма те бяха такова, брат. Трима. Те ми биха тия. Аз им скъсам гъза. Те ми биха работниците. Къде сте, бе? Палячовци такива, гледай. Че ги, моята армия не ги сте. Направо... Направо ще ми лапа, бе. На гъза. Yeah. Вземи си армията, аз вече така съм си добре горе-долу. И още атака ми правя, още атаки. И що си пратил женишките при мене, бе? Забри ги. Бал съм ви в геовете, да сте. Знаеш кога ми се направи? Какво? Пращам си ета армия тук. И те ще ми убият войниците, бе! Копеле, какво става, бе? Ало! Я ще ми влезат вътре и ще меба майката. С слабите войници ще трябва да ги бия. Гледай го, още войници ми праща копелето! Къде сте? А ти ли пе разчита? Ще им чупам го и тя. Аз ще им скъсам газават. Браво, е така. Не ще огледам как им късаш газа. Себа ма е. Мама ви мръсна. Остана, бе, вате! Кой ще се ебавате вие, бе? Вате тук, бе. Къде ги сварят ми стената, бе, и майка ви ще ебава. Стената бутат. Чупи ги от, бе. Вате тук, бе, помяри. Еба си майката, убиха ми вириджерите. Нема се плашиш. Сваляй го, бе, бой го, бе, би го, бе. Ах, мама ви... Тъпа, вари умри, бе. Я да убия и това. Чудвам се. Аз съм вътре. Ако ти потрябвам, кажи. Извини ме, брат. Че са, имам две поръчкови убийства. Да. Ще си взема и малко храна. И съм окей. Така. Добре. Така, артилерията мога си я направи нея. Колко, майко, аз имам 64 храна съм. Колко, кога правя са? Ще направя, ще... тия там... Тия тук пичове отият за храна. Аре, бързо. Не, още ми пратиха, ей, ти си... Той буков май си построи това пред мене, бе, бат. Кое бе? Лагунката! Охо, видя ли ги тия? Гледай как умират. Толкова войни си сега ще си пуснавате, че ще ми лапа. Ще съжалява, че се е родил. Така. Аре, гъси кучко. Лего.
Дава зор за чиния тавате, бе! Гледай, напад ме, бе! Некви смешници. И тия си ги прощам при тебе. Не, тия си ги прощам. Мани каква артилерия, леле каква артилерия ще направя. Еста ще му е бамайката, така. Само си построй къщи. Айде директно да го изнасяме вече, писаме. Да ги изнасяме по-скоро. Само трябва да си направиш няколко къщички, иначе... Ну и аз тук рутам стени, ако вкиши. Стени ли рутиш, бе? Не, бе, къде така ще рута стени? Имам три такива за... Аз тук съм подбрал малко войска от насякъде. Имам три такива за рутени, разрутени на стени, така че. Ако ти се рути стена... Аз тук слагам адски много такова. Катапулти за защита. Смисъл не такива ми... Абе такива кули. Дет стрелят. Служил. Аз съм много по-малко развит от тебе иначе. Верно. Така. Добре. Ало? Че. Май си имам проблем с едни патчи. Ева, чуваме си? Да. Аз ще имеба майка, чакай идвам. Не трябва майка нещо. Мисля, че ти трябва. Не, ти трябва, също те са слаби тия. Ма малко ти помогна да се спестиш малко умиране на играчите. Дай ги нападаме с армия, ти имаме тази малката ето в момента. Не, чакай. Не, ние ще видиш какво ще направим. Събера малко повече. Ние няма да го изнесеме с тази армия, ние ще... Ела да му нападем трейдинг пост, това червеното кръгче. Вие ще го ето вдясно? Спокойно. Ела там ще го нападнем, ела на там. Към червеното кръгче, ето вдясно. Чакай, ще ме нападат в гръб тия копелят. На той един войник, бе, басме. Един? Я виж колко един. О, дай, бой. Ох, умират моите. Нашите всичките са танкове, бъд. Гай, свалихме дърво, лате! Убихме биволи! Леле, майка. Тия неговите са направени да свалят стени, принципно. Виж, такива, дето мятат разни глупости. Ганг единия! Бой по единия само. И такива стрелци ни я пратя, бате смешник. Чай, виж откъде ме нападат, виж, погледни. Ой, оле. Ебава им майката. По това голямото. По което? Това. Уар вагон. Бахме му майката, бацки. Как ги нападнахме гадно в гръб. Дай бързо по това червеното да ми изнесеме. Не. Малката ни е войската, но ние мога да ги нападаме лека по лека. Лекичко. Бой по това. Сега ще го унищожиме направо. Ганга. Бум. Май. Ебаваме майката. И по-сваляме и другия тръвопост и му ебаваме майката вече. Вече няма трейд за него. Не, има още един трейд негов горе.
Той две е взел по копалето. Толкова искаш, ще си го вземе ти. Построй си тук един. Бой. Тук сталя за построено. Да бе, строй бе. Само пусни винците да тръгнат първо и аз ще чакаме малко. Пусни си някакъв да дойде, ако ще го пазим докато строи. Честно не знам какво беше. Това някакъв си против войника, ние ме бахме майката. И what the fuck бе? Някакъв си против един конник бе бат. Поправи конника му на тотка. Че малко да... Не бе, това е такова. Виж го бе, верно е против конник. Не, това не е конник бе бате, това е трейдинг такова. Не, имаш един конник, сигурен съм. Ще виж после на клип, защото беше против това ПРС. О, леле майко, и тук е някакви пъти е против. Аре, идвам с другата войска, деца се наприх. Аз ще правя по-тежката артилерия. Е така. Аре, разопаковай тук бе бате, лекостта. Имам хиляни разопаковани неща. Построи ли то? Да. Окей. Ако ви хареса тия клипове, ще направим още с Immortal. Така, ако не знаете... Това иска да е по-сиди. Значи, аз мога да съм слаб на всички игри, обаче... Age of Empires 3 ми е така... Страстта просто. Мога да... Че, искаш ли да пратам едно фалконет, че тук да им бути? Кво да пратиш? Фалконета. Ху? Секунда, ще изчакаш и само секунда. Аз ще изпрата такива, дето са катапулти, с една друга малка войска, да им нападне тръвопоста на индианците. Ще прати ги изнася, бе, бате, ще прати тия двата да трутат още. Искаш? На индианците тръвопоста да го изнеса ли? Абе, чакай само просто. Окей, чакай да си построиш това тук и си избери там това. Ти трябва. Ама горе, добре тука, като си взех това за индианците и сега... А, тука някой му го е взел? Да, е точно някой го е взел, а затова ще прата да го изнесат. Има един катапулт в този отбор, чакай, какъв си ти бе, бате? Това ще ти бе майката. Са рейджа. Бум, рейдж, бате! Мачки ги е. Право му стружих главата от бой. Че някакъв ни напада, копане? Войската, виж. А, да. Да, един войник ни му струши. А това е главния му, бе! Ние му убихме главния! Ама да. Трябва да се оставим някои войници да го държат под око. Това не сме го били, просто сме го заловили. Бой. Ето ги, те пачи. Пети ги бой. Аз ще му нещожу индианците да няма. Да не ни прати някои индианци да ни изненада. Безмилостни, брат. Ние направо оун, бат. Давай, тако имам тук трейдинг пост. Че, аз имам тук индианското в момента, ама те постоянно пускат такива пара, аз ще имам ба майка. Какво си мислят? Ще го пусна специално да бия по индианците им път. Тия арабийци тук. Е, не, изнесаха ми войниците на моя. Но... Идвам. Много силни пуснаха. Пусни няко. Ще ги избия. Много лесно. Ха-ха, виж, погледни внимателно. Не са ми унищожили катапулта и той стреля по това. Ха, ама и това, и те го стреля. А, не. Чай, аз директно ще си го взема. Бумба, дай га, сега ще го срутим много готино. Буфо! Не те ли кефи звука от срутването? Абе, то... Да, това войник е тук, това ме. Дай, ей, внимай, към тебе идва някакъв войник. В базата нямаш ли такива? Оле, майко. Е, имаш нямам никаква армия там. Леле, виж какво ми пращат на мене, бат! Виж на мене, а това е това... Оле, да. О, мага, това ми го пращат към... Еба си, майка, с базата нямам нищо. Аз ще ги изтъпам. Май. Бързо пращай нещо, защото ми ги избиват. Не усещам се. Направо ще ни изнесат от тук.
Аз, ба... ни... аз базата няма много войска, не имам колкото да... да пазат нещо там. Добре, тук като пазих за сега. Аре, бой, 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 бой. Духи е парас. Духи е, духи е, духни ми, бе, духни ми, бе, а така, бе. Аз събрах малко войска така, колкото да имам пред това. Имам, а така. Аз тук имам, гледай, три карпача. Моите вече не могат да събират такова. Изчакай, изчакай малка армия тук да ми се събере и отиваме да го идем. Ще пусна такова за... за злато. Не мога да тук е тук. Да, аз в... от единия вход имам един войник точно. Чакай да пусна още някой. Така... може би трябва да построя такова арчер, аз нямам. Офе 7, че. Окей. Okay. Арсенал ли беше? Арсенал ще построя, да ги господа. Веном? А? Не баба ти, а не... Кое? Ниш помислиш, че те бият. Топа, не, това не е истина. Добре, че са, не събира. Тук е армията. Айде да ги изнасваме вече, какво? Чай, още малко имам да грейдна. Ако всичко ми е апгрейдно, то аз какво построих арсенал въобще. Тъпи съм. Аз нямам някакви неща. Аз съм армия в строя в момента. Чудо мен не ме атакуват. Ай, атакуй там. Къде ела? Виж тук какво съм събрал. Къде ти беше, бе? Нагоре? Чакай, Веном, аз съм бабен. Още някой войника на това? Не, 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 но стай се. Да, не. Виж, има, виж има някои сгради. Виеш ли ги? Ало? Чакай, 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 чакай. Изчакай да изчакваме всички. Виж микрофона ми се е бава. Значи тази сграда ето е отдясно аз. Ей, чакай, чакай, тук има някакъв букук. Тя ме бе ме майката. Бал съм ви в гила, бе. Бал съм ми го плавен за ме. Бал съм ви в газа. Какво им причиних? Добре, бихме ги. Чакай, чакай, зад нас има някакви такива вилиджери, дай ги убиеме. Мани ги вилиджерите, дай напред. Дорар напред, дай напред. Давай. Ти ги спи. А, моите по една сграда, твоите по друга сграда, стане по-бързо. Да. То няма моите и стена, да, ще бъде лесен. Добре, моите са е там, е там чак. Сити хол е важно да му свалиме също. Да няма, да няма откъде да избега. Направо му ебахме майката на това. Мали, щупихме го главата. Какво става, бате? Рута. Всичко. Тебе те атакуват долу. Долу, да. О.
No или yes? Venom? Oh my god, yes? Yes, ало? Да. Yes, дай. Дай yes. Чух. Гледай какво ги правя, бата тия, гледай ту ту. Ма ние то за какво го биваме, ние вече го убихме, бе. Да, да му срутиме поне за фънсграйти. Шляпай го. Значи той е гъджа, значи остава само оранжеви и жълтия. Ние с тази армия мога да преборим всичко, бата, в момента. Ми, практически да. Защото сме двамата срещу един. Срещу двама? Нали, да, да, срещу трима, ама те са един по един играт. От един отбор се обаче не си помагат като нас, примерно. Сега трейдинг поста дух, бат! Аре, дай, нападаме други. Те са по-бавни. Кое? Изчакай ги тия, че са по-бавни. Не, ти ги отдели тия по-бавните. Или първо с тях да нападнем, ако искаш. Ме ми е все едно. Ми не знам. Да, ще пусна първо моята войска, ама ние имам още една готова. Ако искаш. Или не, прати по-бавните да нападнат. Не, не искам, не искам. Бавно ще ходим, просто. Добре. Ай тя вириджерите, бум бум бум, бой по вириджерите, бой, духайте. Ле, виж колко са много, бой ги, дай ги гангнеме. Изпукай ги от бой. Еко, сити хала му на то, това ли му е сити хала? Да, таун центъра, бой по таун центъра, бой. Много ясно. Да не мога да ни пусне такива шибидаци. На тия деца, деца пускат, о ма гъбате! Само аз си видях как факна. Чакай, отзад ни нападат, аз ще пада отзад, ти бути това. Тук. Щупи му главата. Бутай таун центъра, ние го бутнахме вече, да. Ганг, гледай, аз като ги гангна така. Гледай, какво става? Ей, бомбичка, бате, бомбата на Батиста! Бомбичките, бе. Ти бомбички директно по кулата. Треска му, мали, видели, брат? Да. Направо си е ба, майка. Мен ме кефи, когато... Направо ги смазахме, направо гъджа. Само с една войска, бат. Е, не. Трябва да правим друг епизод на островчета, такива с корабчета, там е по-яко. Да му свалим всичко. Това не е ли на двойката? Не, и тук има островчета също. Карибите мисля, че на Карибите ми ще имаш. Свали, аз ще му сваля в таун центъра направо. Бой. И какво ни пише тази кралица Елизабет, ни беше написала, нали там в чата, да се... че може да спасиме тия. Вириджерите ни, ако се предадеме. Ай, кой ще се предава са? Се предадеме. Къде как ли? Но ме кефи как тук се срутват сградите, но ме кефи, бата. Да, бе, но ме кефи как се тресат. Е така, тресат се. Целият терен се тресе, бате, горът всичко ново брутално. Абе, според мен Age of Empires е най-яката стратегия. Няма по-яка игра. Тя е най-яката, не е. Да, наистина. Аре, свалихме му. Ганг пътни. Къде, бе? Зад нас. Аре, дай, обръщам ги. Ма чакай бе, това са вириджери, бе. Тих за войска. Това са вириджери, бе. Давай. Чакай, да му свалиме града. Избият се их случай. Ходи ги избива, да не мога да строят. Не, са всички по един, всички по един го убих за една стотна. Предаде се. Но, не. Аре, дай, другия. Следващия, бате. Хой е следващия? Много ли я знатисна? А? Много ли я знатисна? В смисъл, нещо лаем... така. Я, бе, цъкни ЕС там, че трябва да се предаде. Не, бе, да, ама искаме ли да я доизбиеме? Аре, сваляме ме пост. Принципно, като те пита такова, значи дали си на вид да се пъвет, мисъл... Да, аз си го превиждам, съм глуп. Да, да. Или дали да му строшиш главата до край. Ма е така смисъл, няма смисъл да му строшиш главата до край, просто е така да се предаде. Иначе ако имат хилят много ме дразнат и много ми пращат войски, няма ви приема това предаване. Директно ще строша главата от бойвата. Его е. Аре, следващия вас. Ме ми прати някаква войска, то мизерника, ама тя ще умре. Така че. Тия моите, едното, един някакъв номер е много малко.
Къде, къде му е на то? Ето, ето, ето му е къща, ето му е къща. Шлепай, шлепай. Свали кулата, ако можеш. Аз свалихме почти. Бой, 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 и там сентър би аз. Свали и другата кула с они артилериста, ако още го имаш. Виж каква малка войска ги бихме на ват. Друга път ще пусна по-голяма трудност, защото сега между другото Age of Empires е така, откакто снимаме за първи път разцъкнем, в смисъл, да. Но да знаете, че аз не съм играл от много време Age of Empires. И Immortal не е играл, играхме двойката сутринта. Много... Да, те са ме видяха как такова, как аз не знаех какво да правя. Гай го, биеме в гръб, сега ще му обръщам. Не, как върчат парчета с грейверът. Много ме кейп. Ако има... Абе, просто на мен мечтата ми е да излезе Age of Empires. На мен ми е на два патрона на каноните. Всичкото. Гледа какво става. Буво, как се срути мощно, бе. Мен малко, много малко част ми стана от войската. Колко? Пет войника ми останаха. Четири войс. 13 общо. Четири или пет. Ма аз нямам, аз само конници правя, принцип. То, виж, че вършат перфектна работа. Гай го, нападаме в гръб, бе, бати букука, бе. Няма стане то на меча, аз си дръпна войниците да нападне твоите част. Искам да ми останат някои живи. Гай го, бе, ей, букук, ма... Бате... Ле, какво става? Само един конник ми остана, няма да го убиеш, бе, няма да го убиеш, не бе, копале. Помагай, бе. Так, так, ганг, бой. Ей, гай го, строи се ферми, бе, букука! Ние тук го лишаваме, той строи ферми. Ебати нагля. Туп, парчето от къщи, трябва. Туп. Туф. Вземи тази ферма, беч. Само един коми остана, бат. Гей. Теле, ще ни изнесат армия, мисля, че. Ще ни изнесат армията. Оу, чет. Аз пращам още подкрепление, чай. Всичко е под контрол. Аз ще пратя цялата си армия натам директно. Всичко. Остава ми един комик, ай гъга. Много жалко. А, ти да си биеш тука, брат! Кое? Ти още имаш един конник, дед. Да, бе, не са го убили още, чай да бегам. Да. Не, ще го убият, аз ще го убият вече. Умре. Умре. Ни сега им праща малко. Сега ще ги насъбера на едно място и ще ме ба майката. Треми злато, малко. Добре. Къде си вие работниците? А, не знам. Аре, бе, работници. Леле, праща ми войници, бе! Виж го, бе! То ни напада, бе! Тя, аз защо съм си пратил моят герой? Аз съм си пратил и то. Главният ми герой даже с тях, нищо, нали той? Добре, сега ще умрем. Ще направя малко така защитници тук, не ме. Гледа го, виж как ме напада, бе, виж го! Към тебе идва, внимавай! Кое? Идват едни конници към тебе, сега ще виж. Внимавай. Няма се страшно. Ети тук им щупи голата. Да, направо им скъсах газа от бой, бе. Гледа ми си пратил някакъв войник, сега ще ти е ба майката, бе. Ел, конника му. Люс един. Люс още един. Айде. Духайо. Духайо. Той ми ги праща по един войниците. Той толкова е толкова мизерен, че не може да си направи пет наведнъж, бъд. Мати мизерник. Е, сега ще му строша, това нема. Какви ракети, дед ги пращаш ти? Кое да те пращам? Какви ракети пращаш? Да, бе, такива артилери... Двама артилерист и някои конника, някои такива бихме. Ма какви сте вие, бе? Гледа го шефа му, сега ще му го убия. Духа, бе, шефче.
Шефче. Аре, шефчето духна. Няма ми сториж, циганин. Ле-ле-ле-ле. А, така с артилеристи е друго вече. Ми какво ми пращаш едно войниче тука, бе, циганин мръсен? Гледай го, бе. Пак ли шефчето? Няма ми праща шефчето, бе. Прати някой войник, ако може, бе. То не ни трябва много. Трябва ми максимум... Чакай, чакай. 5-6 войника. Едната от всичките тука деца ми. Гай го, ей, нагъл, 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 виж го, продължава да стои обаче. Умри бе, пайрас. Само един артилерист ми остана. Гледай го. Аз ти е бах майката, въобще не ми пука къв си. Артилерист, артилерист. Ще ми би артилериста бе, уби ми артилериста, копалето мръс. Гледай го, гледай го. Ти е бах майката, гей. А така, прати ги. Ле-ле-ле-ле. Ес тука неко конника имам. А, да бе, те са тука вече. Мах се тука. Гледай ги, гледай го, гледай го, гледай го, направил си още един таун хол. Или не, това таун... Не, не, това е църква. За какво му е църква, бе? Майко ми, чакай му. За какво му е църква, бе? Няма ти помогне, бе, колкото и да се молиш, си мъртъв, бе, бат, сори. Аз тук ги изнасям лека по лека. Гледай, гледай, каква войска идва. Прати ги да го атакувам. Ей, виж, унищожимо това. Тръвопост. Тръвопост, да. Виж го индианския му тръвопост, как го е завзел мръсно. Ре, чакай сега, не, аз ще си направя още един. Ма за какво са ти? То са се малко свършваме, бе. Нищо. Бой, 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 гей, погледни, направо му струши главицата. Вилиджерите ще ми го духат. Искам всички трейдинг постове са мои. един не може, само един е мой. Той като замислиш, не ти трябва много. В смисъл трябва ти е така един, примерно за дърво, и си правиш плантация и такова. И ферба, и си готов. И ме баваш, майко. Бихме го мишче. Беше бъде. Всеки момент трябва да се предаде. Тук има нещо, бе. Тук има църква. Да. Чай, може по-надолу има още. Ма откъде идват тия войници, бе? Тут... Да не е построил... Аз всичко съм разкрил, брат. Да не е построил нещо тук. Ние не сме експорнали тази част. Ти. Ето го бе, виж го къв е буку, погледни го. Оле-ле. Сега ще му строжа главата. Аз му чупа църквите в момента. Окей. Нема, един войник си прати, той дойде при мене, погледна ме и си тръгна. И умря. Не умря, не умря. Ара умри бе, умри бе, гледай го е още тук някакви войничите ми праща. И какво? Бегайте преди да съм ви изнесъл, бе. Че ми е жал за вас. Ее, то бе, мали. Право. Аре, кучки, че е да разузнаваме такова. Тук да. Трябва да е другия, последния. Ние вече го последния го бихме жълтия. И сега какво свършихме ли? Не трябва да... А, ето му го, ей, виж го къде, откъде ги стори копалето. Гъгъй. Ще я си прата директно това пача да стри. Като трябва да може също. Направо му струши главата.
Добре, продължавам надолу. Горе ти напада тръвопоста ми, че не, ма си е построил такова букука. Кое? Построил си е такова, че аз си взема малко част от армията. Виждаш, има сграда горе копелето. Къде бе, бе? Арсенал си е построил. Защо му арсенал? Това най-безмислената сграда в момента. Кой си беше построил? Не знам какво. Поне барака си беше построил. Его. Пак трябва да му убивам тъпия букук тук. Няма повече ни къде, къде. Ще има нещо. А, тук има нещо. Тръвото. Давай аз го атакувах. Не, тук има беше. Аре, духай ми, парас. Гей, виж колко войници има такова тръвопоста, дали няма да умре. Аре, духайо! Духайо. Ме и днес копале. Чакай бе, и то... Оранжевия, защо още има такова тръвопост? Не, няма. Е, вече няма. Да. Това ли беше? Не, его е, още един има. Виж го. И къде? Его е, аз. Праща ти армия. Да, бе, откъде да се взе тази армия? То тръвопоста пише сега. Е, виж, долу сме експорнали. Ще убиш ли? Кое? Да, ще убиш. Как не мога го убия? Прошу му скъсам газъват. А то тръвопост също го изнасям, би трябвало да се държа. То не се предава толкова лесно. Не, не, верно, издръжлив е. Ама гледай го, бе, пак! Няма да ти дам да избягаш, бе. Няма, бе, ара умри, бе, майка ти. Няма, твоята бъда. Аха, виж го къде го видник, бе! Къде? Legendary Force Archer. Къде? Гледай го, строи си такова. Няма си строиш такова, бе, букук. Ба, съм те в гия, съм те, бе. Че слабим, къде идват тия перащите? И аз това викам, ето някъде би трябвало да има. Добре, аз съм в базата му, откъде се появяват тия? Отгоре ли откъде? Его, пак се появи от нищото. А не, това е то. Аз. Ще ви е най-отдолу. Най-отдолу има ли нещо? Не, не виждам да има нещо. Би трябвало вече да се предал. Кой това е? Огледи се за нещо оранжево, примерно. Не, не, жълто, жълто трябва. Виж, от нищото му се появяват тия. Това ще проверя тук. А, е, тук има някакви перащи. Не, тия не са цветни тия. От некъде му идват, това трябва да проверя по-нагоре. А, ето го, бе, виж го колко нагъл, бе. Ко? Погледни го, бе. Ко? Построил се там център копелето. Виж най-горе! Виж най-горе просто! Пиче? И за какво му? Еми да мога да оцелее, бе! Аз помня... Три бараки по цялото... На това се островчета да правиш три таун центъра, изнасят ти едната колония, правиш друга, изнасят ти другата, правиш друга, бе! Цялата карта е. Той сега нека се радва, че ми изнесъл войската и само гледаш идва още войска. Нема ти дам да си го построиш това, нема бе, нема, умри бе, гей. Айде, духайо. Айде. Ма втразна ми бе, бата, нема ли спре да си строи тия цигани, гледай го. Престани бе, престани бе. Престани да ги строиш бе. Престани бе, майка ти, бе! Гледай го! Ма продължава да строи! Продължава. Добре. Виж го, бе! Чакай, чакай ме! Чакай, бе! Пах ти наглото копеле, бат! Ебавайте, майката, бе! Бой по кулата, бе! Бой по кулата, бе!
Аре, бум е майка ти дева. Е, го е финалното, това ще бъде финалната атака. Няма повече, просто какво... Чакай, не. Просто повече няма какво да прави. Не виждам какво мога да прави. Убихме го вече. Не. Не сме, защо? Леле, майко. Виж го, още такива има, откъде идват? Не знам. Откъде? Не знам. Предавай се от Букук. Нимай, при тебе има един, а това му е това главния ме. Аз съм взел тръв, опустите на всеки. Главният му е мъртъв. Не знам откъде му идват въобще тия играчи. Откъде? Само искам да разбера откъде да му, да му строша главицата, разбираш просто. Да. Аз се разходя с моята армия. Ти твоята седи там да не вземе да построи нещо. Добре, няма къде по... Гледай, от някъде идват, отгоре идват някъде. Сигурен... Майка връзна! Сигурен ще идват отгоре. Давай, гледай, погледни го! Продължава да стои. Тук има някакъв такъв войник ран. Давай, то му е главния. Той умира през 10 секунди. Да, е верно. Гледай го как стои. Ти не гледа пая разбър. Неко, Вириджера, виж го къде е нагъл. Вие му... Ти му срутваш сградата, бата, и той продължаваше да стои с Вириджера. Няма, вече не мога да има нещо повече, не ми се вярва. Ага, е да се ремнем. Не си го. Са гледаш, има в това гео, че пристаиш се. Преди си верно да има пристаище, бата. Няма къде бе. Не натам! Грешно! От някъде ги пускам, а не виждам откъде. Чай, внимай, ще атакува това май. Виж ли му войника къде? Да. Отива си надолу. Не знам откъде идва, това е чудното. Откъде идват тия войници? Има някакъв главен Ай, главе, продължава да строи, виж го. Бати неговото копа. А, его! Его ще има ни войник, гледай го. Его продължава да строи, бе, ей, Букук, циганин мърсен. Гледай го. Някой ми пише по скайпа, знам кой ми пише по скайпа, ама ще трябва почака. Айде бе. Гледай, за тебе как строи, брат. За тебе. Ца ти е бах майката. Трябва тук да оставим някой войника постоянно, да не му позволява да строи. Аз ще разполагам с по-малка войска, която... Ай, предаде се! Най-накрая! Айде, дами господа, много ви харесало! Ако искате още Age of Empires, пишете и ще правим. Чао!